Събираме дърва, след което правим голям куп клада, както виждате зад мен. Идеята е да запалим огъня и пушката този огън и самия огън прогонват злите сили и донасят, т.е. прогонват силите и годината ще ни бъде благополучна, здрава, богата, плодородна. Едно време поклади се е празнувало като в семейството, преди да се отиде на прошки. Бащите и дядовците са правили уротници за децата. Уротниците са били едно сцепено дърво, напълнено със слама, завързано, за да могат да го въртят вечерта над главите си децата. Идеята на огъня е да се изгонят злите сили и началото на пролетта, посрещането на пролетта, да изгориме всичко старо и да възкресиме пролетта. Това е основното, за което се прави огъня. Уротника представлява купчина от парцали, накиснати в някакво запалимо вещество. Около една седмица се държи накиснато, след това се изцежда хубаво и се омотава с тел или мрежа и се пуска една по-дълга тел, за да може да се върти като се запали. Показател за общността е, че тази сплотеност, която коледарските групи и не само те участват в създаването на този празник, който е на селото и преминаването към големия пост, така поискването на прошка и даването на прошка.